Автомобилът, по който работим, е Рено Меган 2010 година. Предните му говорители са 13 см. Фабричните места също позволяват монтаж единствено на 13 см говорители. Каквито и 13 см говорители да се монтират в обем от цяла врата, не може да очакваме качествен звук, особено в ниските честоти. Просто обема за такъв говорител с 13 см мембрана е прекалено голям. Затова ще направим лека модификация на монтажните места и ще монтираме 16,5 см мидбаси, без да променяме външния вид на кората. Задължително всички автомобили от това поколение обработваме с звукоизолационни материали.